13 делегати от Русе ще подкрепят Корнелия Нинова за председател на БСП на конгреса на партията на 16 юни. Според общинската структура на Левицата, пътя по който са тръгнали е правилен и затова лидера не трябва да се сменя. Снощи имахме заседание на Общинския съвет на БСП Русе и единодушно приехме решение нашите делегати на конгреса да подкрепят Корнелия като председател на БСП. Това беше свързано с анализа на резултатите както в областта, така и в общината, сравнени с националните. Ние не можем да кажем, че сме си свършили работата, но пътя е правилен, а този път именно Корнелия Нинова направи така, че да стигнем до сега до такива резултати. Така че тя е тази, която трябва да довършим заедно с нея започнатото, особено на предстоящите местни избори. От БСП са си направили изводите от провелите се евроизбори, които макар и загубени, се оказаха успешни за партията. Общото настроение в страната е, че сега, точно преди местния вод, когато БСП се представи не толкова колкото очаквахме, но във всички случаи задоволително, в смисъла, че ни надграждаме, има вече 5 евродепутата, това определено е крачка напред. Така че пътя е правилен, но може би средствата, с които трябваше да постигнем победа, не бяха най-точните. Затова вземаме си съответно поука и работим, вървим напред. Припомняме, че разликата на евровота между ГЕРБ и БСП в община Русе беше 1,73%, които социалистите смятат, че могат да преодолеят на предстоящите местни избори.